още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. Може би за това, че къщи беше традиция. Ние двамата с баща ми бяхме нещо като синя коалиция. От малък съм си лескарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. С тях пияни от радост ликуваха стадионите. Такава игра правят само шампионите. Сега и винаги. Обичаме ви много. Помня как махалата ритахме до изтощение и се карахме кой да е в защита и кой в нападение. Като всички момчета искахме всички до един да приличаме по нещо на звездите от любимия тим. Сега и винаги. Обичаме ви много. Но върховната наслада от години и сега е за нас, когато Левски понатупат ССК. Е за нас, когато Левски понатупат ССК. Когато Левски понатупат ССК. От малък съм си лескарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. С тях пияни от радост ликуват пак стадионите. Е такава игра правят само шампионите. Лусио Вагнер. Пак за Бартон. Много добро решение. Има възможност да центрира. Томашич пропуска. Удар на Боремиров. И гол! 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 Ето го гол на Даниел Боремиров. 1-1. Което те са длъжни да използват. Става страшно, уважаеми зрители, тук на стадион Васил Левски. 1-1. Левски се нуждае от още един гол. Един гол, който да изпрати този състав на Станимир Стоилов в историята. В славната история на Левски. За топката засилва се Йовов. Пас наляво към Лусио Вагнер. Отново нещо обработено. Центриране на Вагнер към Томашич, 111 гола! И гол! Гол! Игор Томашич бележи! 2-1 за Левски! Игор Томашич бележи! Няма нито земя, нито стъпче трева да не познават нашата воля. Има синьо небе, има синьо море,
Той изчезва от кадър и пак се връща. Хубаво е финто е. Ах, тук и Роналдо може да му завиди. Ето го първия гол за Левски. Гол! 3-0 гол! Емил Ангелов е 3-0 за Левски. Тишина на Бай Арена. Беше една приказка сега.